Бавар завърши 1-1 с Славия в матч от тази група. В третата минута след добър пробив на Венце Христов по левия фланг, десетката на Берой премина и навърза 4-ма играчи в бяло, преди да се озове в наказателното поле, но там шанс за директен удар нямаше, след кошет топката напусна в ъглов удар. Четвъртата минута след центриране на Георги Костадинов от дясно, топката попадна право в тялото на Емил Петров. Още 3 минути по-късно Венце Христов получи кълбото пред пенала и реши да стреля по диагонал от 23 метра, но не затрудни стража на гостите, който спаси. Съответна възможност се откри пред национала на България в 6-та минута, когато Христов се озова на стрелкова позиция след добър индивидуален пробив по десния фланг, но стража на гостите изби удара. В крайна сметка началният натиск бе материализиран 10-та минута с много красив гол далечна дистанция на Киркар. Това бе първо попадение за французина в първенството за Берой на стадиона под Аязмото. Още веднъж попадението на Салим Киркар. В 11-та минута Радослав Василев засече с глава центрирана в малкия пенал топка, но ударът премина в страни от целта. 2 минути след това Киркар навлезе отляво в наказателното поле, но вместо да стреля директно към целта, предпочете да комбинира с Мапуко, но ударът на конгуланеца бе неточен, като топката премина високо над целта. 15-та минута след нова добра атака от страна на Берой, Мапуко стреля от границата на пенала, но топката премина на около метър страни от рамката на вратата. 2 минути след това нов страхотен пробив на Киркар завърши с пас към Мапуко, но този път играч с номер 3 се върна още по-назад към Елиаш, който стреля движение на топката напусна терена в аут. В 18-та минута Карлос Фонсека стреля от далечна дистанция, но топката премина над тъпричната града. Минута след това произвеждаш пас за Жулио Мапуко, Емил Петров излезе предвидливо до границата на пенала и блокира удара с ръце, а в последствие и улови. Многоходова акция от страна на Берой в 24-та минута премина през Мапуко, Христов и Мунин, завърши центриране на последния, топката премина над рамката на вратата. В 28-та минута след грешка при излизането в борба за висока топка на Макенджиев, кълбото попадна в Иван Вълчанов, който пуснал споредно на голнията за намиращия се на празна врата Карлос Фонсека, но играч с номер 33 не успял от границата на малкия пенал да засече топката във вратата. В 38-та минута Веско Пенев центрира в малкия пенал от фаул, но там бе извършил нарушение в атака с стража на гости от страна на Елиаш, който реферът маркира. Малко след това пред центрирана топка в наказателното поле между 4-ма Мапуко се стоплили на терена. Христов от нея е центрирана далечна града, където Киркар центрира отново топката, тя бе избита, но след разиграване се озова отново в Христов, който стреля и след рикошет тя напусна в ъглов удар. Още веднъж удара на Христов. В 44-та минута Венце Христов получи на дъгата пред наказателното поле леко вдясно по атаката на гласи. Стопката я насочи към горния ляв ъгъл на вратата, но Емил Петров се намеси перфектно, успя да избие в корнер.
Не бяха изминали 46 секунди в втората част, когато Славия стигна до изравнителен гол. Цветомир Панов намери Радослав Василев на наказателното поле, като последния се освободи от двама бранители на Берой, който гривно реализира за 1-1. Още веднъж попадението за Славия. В 54-та минута Салим Киркак центрира в пенала, където Мапуко засече топката, но тя попадна права в ръцете на Емил Петров. Жереми Монзоро права директен изстрел от прав свободен удар на 27-8 метра от вратата, леко в ляво по атаката на гостя в 62-та минута, но топката попадна права в ръцете на Благой Макенджиев. 66-та минута топката бе центрирана отлично от прав свободен удар от Салим Киркак в малкото наказателно поле. Емил Петров не се намеси убедително и не успя да лови, а само да избие пред себе си. Фернанден Касай обаче се справи добре и изчисти в корнер. След изпълнението Костадинов засече с глава, но топката мина над вратата. Венци Христов стреля от прах с болен удар на метър пред дъгата на наказателното поле в 73-та минута. Шутът бе насочен чудесно средно високо в ляво от Емил Петров. Стражът на гостите обаче отново се справи идеално и успя да избие. В 77-та минута Салим Киркак стреля страхотно от 28 метра в опит да повтори попадението си от първата част, но кълбото премина сантиметри в страни от целта. Минута по-късно Бургзорг центрира за Радослав Василев, който бе непокрит на наказателното поле, който чукна с външния част на крака си, но ударът не затрудни Макенджиев. 84-та минута Венци Христов овладя една топка пред наказателното поле и навлезе в него. Последва пас към Самир Аяз, който стреля, но Везелов се намеси и изчисти в корнер. Минута след това топката бе центрирана към Венци Христов от Игор Джуман. Нападателя взече с глава, Амил Петров улови, но реферът прецени, че е извършено нарушение. Веско Пенев центрира в 89-та минута от прав свободен удар в наказателното поле, но защитата на Славия се справи и изби. Последната 90-та минута на матча Игор Джуман бе избутан в наказателното поле от Карлос Фонсека, но реферът прецени, че дуспа няма. В третата минута от добавеното време Ласан Диае пробил отляво, топката бе избита след негово центриране и попадна отново в него. Вместо да потърси свой съотборник, Ласан предпочете да стреля директно, топката мина над вратата. Това бе всичко, Берой Славия завършиха 1-1.